Аз съм Колю и днес имам рожден ден. Ставам на 5:63. Льохман и Чубака дойдоха. Льохман ми подари свежа кръстевица, а Чубака ми подари плик с изгнил орех. Напихме се на кирка с ракия. Дойде един клошар да открадне свинята на Льохман, но аз го ритнах и той падна погъс и избяга. Гълъб се изсра върху Чубака. Той взе една мишка и замери гълъба с нея. Дойде един букликджийски камон и тръгна да взима контейнера. Аз, Льохман и Чубака скочихме от контейнера и пребихме шофьора на букликджийския камон. Стана вечер и Льохман и Чубака се прибраха. На другия ден аз, Чубака и Льохман отидохме да си вземем букликджийски камон за Чубака. Отидохме до бунището и добре, че имаше един камон. Чубака го взе и отидохме до контейнера. Дадох на Чубака един син спрей и написа Чубака на своя камон. Чубака си тръгна и си паркира камона до чувала. Заспах, защото не спах цяла нощ.